Дайте сега ще я направим. Затворете си очите. Така както сте седнали. Усетете дишането си. Поотпуснете се малко. Усещай, сега започвам във второ лице, усещай сега тялото си. Усещай го как е седнал на стол или на каквото и да си седнал. Усещай тежестта му на стола. Усещай или на леглото, ако си легнал. Усещай тежестта си. Усещай присъствието си в тялото. Това, тази тежест, това присъствие в тялото, това си ти. Но ти си много повече. И сега с представите си, с въображението си, което е безкрайно, започни да се издигаш над физическото си тяло, над тази тежест, която почувства или чувстваш в момента, започни да се издигаш като съзнание, със съзнанието си и като съзнание над тежкото си тяло. Защото ти си огромно съзнание, което е навсякъде. Ти си способен да се издигнеш над тялото си и да се наблюдаваш. С вътрешното си око, наблюдавай сега отгоре физическото си тяло. Усещай тежестта, тежестта на тялото си върху стола или леглото и въпреки всичко бъди над него със съзнанието си. Виждай го от една по-висока мета равнина. Усещай го от тази равнина. Ти си над много повече и над физическото си тяло. Това съзнание, което си, което може всичко, може от тази мета равнина, от тази нова гледна точка да промени всичко, абсолютно всичко във физическото ти тяло. Да го види младо, да го усети младо, да премахне болест, да излекува всяка клетка, да я поднови, да я подмлади. Съзнанието, което си, безкрайното, то е способно на това. Виждай се отгоре, усещай се горе и се виждай отгоре, и усещай
мощта си. Усещай, усети способността си да променяш, да промениш това тяло. Ти като това съзнание, безкрайно и всеможещо и всезнайно, си способен на всичко. И си в същото време, така ще го кажа, шефа на това тяло. Ти показваш пътя, ти го даваш. Висшето съзнание, което си дава, посочва пътя и отваря вратите. Или ги затваря. Ние ги отваряме сега. Ти посочваш пътя, ти лекуваш като висше съзнание. И сега си отворете очите, ако сте ги били затворили. Това, ако направихме сега, защото това е една от техниките, с които аз се изкачвам над себе си и с мисълта си, със знанието за себе си, за истинското ми аз, си знам и си казвам, аз съм шефа в това тяло, аз имам контрола, аз не съм жертвата, прикована в това тяло, на която се случват болестите, случва се староста. Аз не съм жертва, не живейте като жертва в това тяло. Живейте като извисено съзнание, знаещо, че е то, ти като извисено съзнание си показващ пътя на това тяло. Ти си, аз както го казвам по моя си начин, ти си шефа в това тяло.